Какво е ендовенозна лазерна аблация? Информационно видео от доктор Георги Николов. Лечението с ендовенозна лазерна аблация или EVLA е безопасна доказана медицинска процедура, която не само лекува симптомите на разширени вени, но и лекува основното състояние, което ги причинява. Времето за процедурата обикновено е по-малко от час. Може да се изпита известен дискомфорт след лечението, обикновено дискомфортът намалява в рамките на няколко дни. Процедурата винаги се извършва под ултразвуково наблюдение, което дава на лекаря преглед на живо на вашите вени за точност и безопасност. Водач се вкарва във вената с нездравословни клапи, след което се вкарва обвивка по дължината на водещия проводник и се подава през вената. Водещият проводник се отстранява и лекарят внимателно поставя малко оптично влакно вътре в обвивката във вената и се доставя лазерна светлина, за да загрее и свие целевата вена. След като вената се свива, се абсорбира от тялото ви, след което кръвният поток се отклонява към здрави вени, подобрявайки циркулацията. За повече полезна информация и актуални новини от света на съдовата хирургия, последвайте профила на доктор Георги Николов.